Добре, Али, сега си играем. Ще видиш как се бие първия рунд. Тук ще избирам снайпера, да играете на щито и рога. Играте ли са? Бе, не си играем, бе. Айде, виж как ще ги бие. То ще го бия и после се откаже от интернет. Гледай. Сега съм тук на лаптоп. Само че не играм. Гледай го, не гаси. Гледай сега как ще го учил на втори път. Давай. Печели. Отидеш. Сега втори рунд. Пак имам някакви. Аре, му отиде! Сега. Тук. Сега се го ударам. Сега още не... Не, тук май ще му уби. Или аз ще го уби. Тук май он ще му уби. Да. Той ще му уби с нощи. Ще го бия я. То път аз се бия, май. Аз така мисля. Ще ставим на 3 точки, 3 на 1 и той се лефне. Сега аз ще го убия, да. Аз направо натискам, да. Направо натискам без да спирам. Където и да го видя да го учила. Виж тук тук е така. И го гледам. Докато остане с камера. Микрофони, надали не звукани. Тук се го прибия и той ще се откаже. Ще лефне. И сега той левка. Ето, виж каса. Ето, изгубим си интернет. Да ме лефна. Тати! Така, тук спечелих 4 причина. Виж колко имам. Виж. Ето. 125. 125. Сега си играм 100. Където се ма бие. Сега си виж. Ето ще ма бие кафе. Защото малко ме забиваше, ако не ме забиваше. Защото като снимам така прави. Ето тук. И го чакам да се монтира. Сега почвам с рога, до някъде се го бия. Ако не ми забиваш... Ама то тук ма пребито арбарет. Аз се подах снайпер, защото забиваш. Ама се къл. Да, тук го пребих първия рунд. Тук ми излезна едно нещо. Затова спрех. Аз тук се чудя откъде ма стреля. Май то ще е силен. Temperature. Ето той тук направи как
Като брат. Как не му прибие втората? Да. Никъде да не му прибият. Не съм слабаджак. Особено когато това заби. Да. Thank you for watching. Тук маби. И тук ще маби още 2 рунда и пътеките са. Everybody be killing bang. И тук да ми цели. Тук да. Тук как го прибих. Станахме 3 на 5. 3 на 5 ли? На нещо бехме. Да. На нещо бехме. Тук ме приби. Лента Мадарена, Габри Габриела, Моя или жена. Форум. Всеки да приуча. И тук последния рунд. Да, прими ме. Това е, али? Да видиш колко съм по-добър. Ай.